Предишния път, общо всеки път ще заедно пред вас, и защото си избухвам думите и няма представа какво да кажа. Обаче предишната презентация открих нещо много важно явно. Когато минавах през слайдовете и се появи слайда на моята най-добра приятелка, която беше в Дания, аз се успокоих и малко повече почнах да говоря тук хората. И реших пак да си я сложим, мислех за цялата презентация за нейната снимка, както тя искаше предния път. Обаче вместо това я взех и тя е там в ъгъла. Да. Така че филма няма да е само пред вас, ами пред нея. Моята презентация днес я намирам за много важна за себе си. Само че... Добре, така става. Смешка става. Не знаех дали става смешка. Всички презентатори на TED имат идеи. И те винаги споделят една идея, която си струва да споделиш. Излизат пред теб и ти взимат такова буквално. И това от всякакви видове теми, от всяка точка на света. Те просто излизат, казват нещо и те провокират да мислят. Най-вече всички всъщност казват горе-долу да излезеш извън себе си, да мислиш извън кутията и общо взето да откриеш света около себе си. Обаче аз съм стигнала до извода, че колкото повече излизам извън себе си и колкото повече неща откривам и намирам и харесвам и обикалям света, толкова повече се губя вътрешно, нямам представа какво искам да правя и общо взето тотално нямам идея в началото какво да кажа на TED презентация. Разликата между мен и един TED презентатор е, че един TED презентатор е успял в нещо, аз не съм успяла в абсолютно нищо на такава скала, която мога да го споделя и да направя някаква разлика в света, промяна. Но мога да дам примери с нещата, които съм се провалила. Провалих се да направя видеоблог, въпреки че всички много ме подкрепяха в него, тотален провал. Провалих се това да спестя пари за Америка и да се върна при приятелите си от 11 клас. Изтеглих заем, връщам се, но все пак се провалих спестяването на пари. Провалих се с това да уча в Американския университет в България. Не можах да изкарам достатъчна стипендия, влязох обаче просто беше прекалено скъпо. И най-вече се провалих да знам какво искам. Провалих се да знам какво искам като от бъдещето си, провалих се да знам какво искам. Буквално, когато влязах в магазина, нямам представа какво искам да се взема. И общо взето такава обърквация в главата ми, че никаква представа нямам какво аз желая от живота и приятеля ми най-много страда от това. Затова предишната ни задача, не знам колко от вас имат кросмедийни комуникации, ни поставиха задача да направим мултимедийна презентация. И аз някак го взех твърде на сериозно това, както почти всички неща, които се случват в университета. И направих мултимедийна презентация за алтернативната амбиция на хората. Вдъхнових се от моите най-близки приятели. И общо взето идеята, която споделям тук е за хората като мен, които нямат представа какво искат, нямат представа какво желаят. Защото ние постоянно търсим смисъл във всичко, обаче не го откриваме в себе си, а всичко останало. И правилният въпрос за мен вече не е какво искам от живота, какво искам да дам на живота. И тук общо взето някои от вас вече сте виждали презентацията. Това е тя, впрочем. Тя плете играчки. Следващия човек е писател и пише на английски фентази и научна фантастика, което е нетипично за България. И третия човек се занимава с цианотипия, което е вид фотография, разказва за процесите си, за вдъхновението си, актриса е. Заключението ми беше, че общо взето няма... Първо, всъщност общото между тримата беше, че и тримата им се е случило нещо много важно между първи и четвърти клас, което ги е накарало да в последствие, като пораснали, са се сетили за това нещо и са продължили да го развиват това, защото това им е направило някакво голямо впечатление, като са били малки. И единият ми извод беше, че трябва да се вгледаме, нали, в нашето детство за това какво трябва да направим с живота си. И другото нещо е, в крайна сметка, след като открием тази алтернативна или неалтернативна амбиция, е да се стремим към професионализъм и към адекватност, към себеподобряване. И за края, който ми е абсолютно крайният извод от почти всички неща, с които се заемам, е, че моята идея, която си струва да споделя, не е да мислиш извън кутията, е да мислиш в кутията, защото ние сме 7 милиарда кутии и мисля, че промяната е по-скоро в нас, в мен, и аз я рефлектирам към света и общо взето това е моята идея, мисли в собствената си кутия.